Слушайте Радио Веселушка. Пазар влиза през вратата с сеати пиза. Взимаше парапета и прави славен катаклизъм. Както влизам, би помислил, че ще ги пронизвам. Ножа си го вадя и директно ги почиствам. Предпочитам да съм във пръста, отколкото да съм с песъка. Кът видяха къв съм луд, всички се потресоха. Кът видяха какви ги пея, рапета станаха и слезнаха. Ям ги като сандвичи директно на трапезата. Пращам ги в песната, продавам ги без цена. Оставам баща ти на леглото, а пък майка ти обесена. Вампир съм аматъратора, хапва ми с чесъна. Поствам годишно, ама всички искат нова песена. Тази рима леко извадих си от ануса. Толкова силно пръкнах, че усетих го в пауза. Толкова силен рап, няма да го опишеш, ще изтрих казуса. Тук сме за кеш и да вдигнем малко статуса. Леко филмарско, ама след това хапваме си царско. Готов съм на жертви, за да ходя количък на Банско. Готов съм от високо, с главата скачам паркур. Готов съм на всичко, за да живея господарско. Пазар влиза през вратата с сеати пиза. Взимаше парапета и прави славен катаклизъм. Както влизам, би помислил, че ще ги пронизвам. Ножа си го вадя и директно ги почиствам. С колата въртим блока ти и те правим по-щастлив. За вашите хубав ден е на нас ще бъде подани. Пода на ума ми толкова вкусен, че като го усетиш би ме зо за потанист. Флоуа бат е толкова чист, рапа ми е за народа. Панцера е популист, кръмвам се пред Пентагона. Панцера е исламист. Лада нова от завода, няма друг от та порода. Твото прави панцерчето става бързо, то на мода. Стига той до всеки дом, сякаш е водопровода. Види ли, че хейтиш, бате, слага край на епизода.